Здравейте, аз съм Жотура, с мене Бабито 24. Винаги забравяш това число. Здравейте, вие сте с първи епизод на Лудорийките. Това е първият епизод от новият поредица Лудорийките. Опа, така. И да, може би тук не се виждаме. Дойдем тук. Да, пак не се виждаме. Добре, в тези епизоди може да правя някои интересни работи. И лудорийки. Да. Добре, ами... Ето е първата. Бъди през камерата. Това е, че за края Лудорийка. Почти. Добре. Ами, внимай да не се накаляш. Добре. Ами, да, това беше първото. Сега се приготвим за дуз по и да варджие. Гледайте сигурно, така виждате. Това е той. Това как да го хвана, бе? Добре, това беше първата да успея да бия още една, да видим какво ще стане. Майко! Това беше някак провал. Както един от клиповете. Префърлихте. Добре, аре да направим някоя друга лудория. Например, да прескочиш колелото ти и пейката. Прескачиш двете. Не успя точно както аз си мислех, но да, става. Ето това беше. Айде сега да направим още веднъж. Давай! Аруи! Ще правиш ли това? Извинете за драмата около нас. Мали! Все пак той успя! Той успя! Да. Нищо не е направо. Извинете за... Ами за Венито 23 и за Еди. Да, Еди Лекси, не попомним. И това беше всичко. Не беше всичко! Трябва да направим още лудории. Не стига, това бяха само 2 минути и 20 секунди. Само 2 минути? Епизод трябва да бъде поне 5 минути. Много са краткички. Добре, сега. Добре, това не знам какво е. Снимайте тук. Мале. Боби, просто ме шупи. Аре, Боби! Да, не стана нещо, което мисля. Аре, Всичка сила! Ау! И шопиха ме в корем. Това го шопих и него. Добре, какво ще правим в този епизод? Какво лошо е? Гошто, аз не го знам този. Мале, това трябваше да се снима. Това мисля да го сложа за забързан кадър. Сега вижда топката. Виждате Бобито 23. Концентрирано се изобщо. Вече хешо. Мале, как го нацелих. Аре, стигате, бе! Това може би ще трябва да го изрежа. Добре. Ето вижте лудопиене! Добре, това е от края. За първият епизод идва така, бе. Това бях аз, Жотура. И мене. Бобито 23. Изглежда като някой вампир. Да, знам. Ахам, бабичка. Добре, това беше първият епизод от Лудорийките. Бабито също. 32. Да, добре, казахме го. Да, това беше поредицата. Лудорийките. Аз бях Жотура, вие бяхте с мен Жотура. Бобито 23. Това беше от нашия клип. Чао!